През 80-те години в Сиатъл едно малко кафене продава зърна за кафе. Без маси, без музика, без капучино. Само кафе и нищо повече. Днес Starbucks има над 36 000 локации по света. И въпросът е, как тази трансформация се случи? Това е историята на един човек, който не основава Starbucks, но го превръща в глобална империя – Хауърд Шулц. Starbucks е създаден през 1971 година от трима приятели. Името идва от помощник капитана в романа Моби Дик. Но в началото те не правят кафе, както го познаваме днес. Продават само зърна. През 1982 година Хауърд Шулц, млад маркетинг специалист, се присъединява към компанията. Той посещава Италия и се влюбва в местната кафе култура. Еспресо барове, топла атмосфера, хора, които не просто пият кафе, а общуват. Шулц се връща в Америка с визия: Starbucks не трябва просто да продава кафе. Starbucks трябва да създава преживяване. Той предлага да отворят кафенета, където хората да сядат, да говорят, да работят. Основателите не са съгласни. Те вярват в чистия продукт. Така Шулц напуска и създава собствена верига – Il Giornale. Година по-късно събира финансиране, купува Starbucks и започва трансформацията. В следващите години Starbucks расте с експлозивна скорост. Създават нови напитки като фрапучино, персонализирано меню, уютен интериор. Всеки магазин е проектиран да бъде третото място, след дома и офиса. Starbucks не продава само кафе, продава време, атмосфера, принадлежност. Ако до тук историята ви е била интересна и ви е дала нова гледна точка, не забравяйте да се абонирате за пътят към бизнеса. В този канал разказваме истински истории и уроци от света на предприемачеството. Продължаваме нататък. През 2008 година Starbucks губи фокус. Компанията става прекалено корпоративна, губи духа си. Шулц се връща като CEO и затваря стотици обекти за обучение. Връща основите, качеството, визията, мисията. И спасява Starbucks от упадък. Днес Starbucks е не просто място за кафе. Това е символ на съвременната градска култура. А историята на Хауърд Шулц ни напомня: в един бизнес най-важното не винаги е продуктът. Най-важна е визията. Въпросът не е какво продаваш. Въпросът е как караш хората да се чувстват, докато го купуват. Това е пътят към бизнеса. Шулц често казва: Starbucks не е компания за кафе. Starbucks е компания за хора. Именно тази философия променя всичко. Когато наемаш служител, не го наричаш касиер, наричаш го бариста. Когато правиш кафе, не го наливаш, създаваш преживяване. Когато отвориш нов обект, не търсиш локация, търсиш общност. През 2000 година, когато Шулц за първи път се оттегля от поста на изпълнителен директор, Starbucks вече има над 3500 обекта. Но точно когато бизнесът расте най-бързо, започват да се появяват пукнатини. Конкуренцията става по-силна. Хората усещат, че Starbucks вече не е специално място, а просто още един магазин. Когато се завръща през 2008 като CEO, първото нещо, което прави, е да затвори всички магазини за една вечер. Всички. В тази една вечер над 135 000 служители се обучават отново как да правят перфектно еспресо. Шулц казва: загубихме душата си. Време е да си я върнем. В същата година светът е в икономическа криза. Компаниите съкращават. Продажбите падат. Но Starbucks не съкращава нито един служител. Вместо това инвестира в качество, в дигитализация и в мобилни приложения, които по-късно променят индустрията. Компанията въвежда иновации като мобилни поръчки, Starbucks Rewards програма, персонализирани напитки с хиляди комбинации и продължава да се разраства не просто като кафе бранд, а като лайфстайл марка. Starbucks става място за срещи, за учене, за работа. В някои държави дори предлагат бира, чай-церемонии и арт-галерии. Но най-впечатляващото не е кафето. Най-впечатляващо е как един човек с бедно детство, с баща, който е бил шофьор на камион, създава не просто бизнес, а култура. Хауърд Шулц знае какво е да имаш малко. И затова създава компания, в която всяко ниво
от баристата до ръководителя, получава уважение, медицинска застраховка и възможност за развитие. Той не вярва само в печалбата. Вярва в ценностите. Вярва, че една компания може да прави пари, без да експлоатира хората. И че всяко кафе, което се подава през бар, носи отговорност. Starbucks не е история за кафе. Starbucks е история за визия, постоянство и ценности. Това е история за това как, когато правиш нещо с мисия, светът започва да го усеща. И това, приятели, е пътят към бизнеса,